Чудесен избор! Радвам се, че сте отделили няколко минути, за да посетите rethinketernity.com и да видите какво има да каже Бог за вашата окончателна вечност. Дестинация. Днес има множество хора, които са във вечно проклятие, защото никога лично не са отделили време да потърсят истината за вечността. Семейни религии, фалшиви учения, атеистични професори, всички те са проправили пътя към вечното проклятие за много хора. Исус казва: "Аз съм пътят, истината и животът, и никой не идва при Отца, освен чрез мен." Виждате ли, в Библията се казва, че има път, който изглежда прав на човека, но краят му са пътищата на смъртта. Затова бихме искали да ви помолим да слушате внимателно, защото това, което ще кажем, не е религия, създадена от човека. То идва директно от Божието Слово, Библията. Тя е книгата на всички книги. Критиците са се опитвали да дискредитират Библията. Дяволът поставя под съмнение Божието Слово. Богоненавистниците са се опитвали да я изгорят, но въпреки това тя е вечна книга. Преподавателите я усмиват. Нашето федерално правителство се е опитало да я премахне от всички институции, от големите сгради и от федералните ни институции, на които е основана тази велика нация, Божието Слово. Въпреки това, истинският небесен Бог, Божието Слово е единствената книга, която съществува и в която авторът присъства всеки път, когато се отварят страниците му. Това е невероятна книга. Полет номер 93 документира съвременното чудо, което помага да се докаже, че Божието Слово е вечно. Почивайки недалеч от 25-метровия кратер, който напълно е изпепелил всички части на този самолет, се намира Библия с неразгънати страници. Това е едно съвременно чудо, ако щете, за да ни каже Бог, че Неговото Слово е неизгарящо. И така, това, което бихме искали да направим днес, е да ви представя Дер Том Уолъс. Дер Том Уолъс е проповедник на Божието Слово. Той проповядва Евангелието вече повече от 74 години. Господ го е използвал, за да представи какво според Библията е необходимо, за да отидем на небето. Не това, което казва той, не това, което казвам аз, а това, което Бог казва в своето Слово за вечността. Приятели, искам да разберете, че вечността наистина е дълъг период от време, за да сгрешиш. Това е авантюра, която не си заслужава да поемате. Моля, отделете само няколко минути, за да чуете какво има да каже Дир Уолъс, какво казва Библията за вашата вечна дестинация.